Добър вечер, вие сте с новините на TVN на 9 ноември. Аз съм Николай Ангелов, ето какво ще ви покажем в емисията. Драматичен театър Сава Огнянов подава ръка на младите режисьори. Ракът на белия дроб засяга по-често мъжете. Седемнайстото издание на медийния фестивал Българската Европа се проведе в Русе. Година на подготовка за големите инфраструктурни проекти, които предстои да бъдат реализирани през идващата 2018 година. Така кметът Пламен Стоилов характеризира втората година от управленския си мандат. На специална пресконференция, на която направи отчет на всичко свършено до момента, русенският градоначалник представи и бъдещите планове на общината за реализацията на над 30 инфраструктурни проекта. В своя отчет Пламен Стоилов посочи, че през годината общината е привлякла и управлявала ресурс за близо 120 милиона лева, като следващата година очакванията са обема да достигне и надхвърли 200 милиона лева. Сред основните инфраструктурни проекти е този за ремонт на уличната мрежа, който ще стартира през пролетта. 150 улици ще бъдат реновирани, а работата по тях, съответно и прилежащите тротуари, ще продължи 6 месеца. 150 улици започваме април месец. Основен ремонт. Улици, тротуари, нещо, което не знам в историята на Русия се е случвало. Целта е до началото на септември ремонтите, особено тези в централната градска част и край спортната зала, да приключат, за да бъдат посрещнати подобаващо близо 10 000 гости, които се очакват за мачовете от груповата фаза на световното първенство по волейбол. Предвидено е също така след борени дни да започне укрепването и оформянето на кейовата стена. На финала сме, аз вярвам, че до края на годината ще започнем строителните дейности, тъй като имаме избран изпълнител, имаме подписан договор, всички подготвителни дейности са в ход. Сезона е много подходящ, Дунава е нисък и просто трябва в момента да почнем да строим. Сред другите съществени проекти са реконструкцията на кръговото и подлеза в района на Дунав мост, при което ще бъдат отстранени и причините за наводненията в района на свободна зона, цялостно обновяване на булевард Липник, рехабилитация и модернизация на булевард 3 март, в това число и ремонт и усилване конструкцията на Сарайския мост. Общината търси и стратегически партньор за летище Русе, за да може то да се развива. Нашата амбиция тук е съвсем различна. Да използваме много добрата ситуация с огромния трафик, който има отопени, за да може да развиваме едно голямо модерно летище. Пълният текст на отчета на кмета за втората година от мандат 2015-2019 година може да бъде намерен на сайта на Община Русе. Жена пострада при пътен инцидент на булевард Христо Ботев тази сутрин. Втора катастрофа е на същото място, след употреба на алкохол предизвика водач на лека кола. При инцидента е пострадал и полицейски автомобил. Инцидентът е станал малко след 7.30 тази сутрин. При движение в посока Русе, жена, управляваща лек автомобил, е изгубила контрол и е навлязла в насрещното движение, където се е обърнала по таван. На мястото на инцидента са изпратени два екипа на полицията и един на пожарната за оказване на помощ, както и за запазване и обезопасяване на местопроизшествието. В резултат на инцидента 55-годишната И.С., която е управлявала лекия автомобил, е откарана в болница. По първоначална информация, опасност за живота и няма. Минути по-късно на същото място немски автомобил блъска друга кола пред себе си, като след удара е засегнат и патрулният автомобил, който е бил на място, за да запази първото местопроизшествие. При втория инцидент няма пострадали хора. На водача на моторното превозно средство, предизвикало вторият инцидент, е измерена концентрация на алкохол над 1,2 промила. Служителите на пътна полиция продължават работата си по изясняване и документиране на произшествията. Нова творческа награда за млад театрален режисьор учреди официално днес Русенския драматичен театър Сава Огнянов. Новосъздаденият приз носи името на именития русенски режисьор Слави Шкаров. Единственото по рода си театрално отличие се различава от останалите по това, че предоставя възможност да бъдат оценявани не само дебютни спектакли, но и такива, които вече са били представени на широката публика.
Право да се борят за наградата ще имат спектакли на професионални държавни, общински и частни театрални формации, както и неправителствени организации с дейност в сферата на културата. Изискване е режисьорът да бъде на възраст не повече от 35 години. На младите хора трябва да се подава ръка, защото знаем, че младият режисьор в българския театър не винаги е приеман особено радушно, защото те имат по-различни, по-странни идеи. По този начин ние даваме гаранции, че един млад талантлив човек ще има две изяви в рамките на една година. Новоочредената творческа награда няма да има финансово измерение, каза още директорът на Русенския драматичен театър Орлин Дяков, но според него ще даде нещо по-ценно на заслужилият приза режисьор. Наградата Слави Шкаров ще бъде плакет с неговия образ, на грамота и твърд ангажимент на Русенския театър, режисьора, който е спечелил наградата, да направи в следващия сезон спектакъл на сцената в Русенския театър. През месец октомври всяка година в Русе ще се изиграват трите избрани спектакъла, реализирани в периода от месец септември в предходната година до месец октомври на текущата. Сред журито ще бъде дъщерята на Слави Шкаров и на Шкарова. Днес и утре в КНФ Център се провежда 17-то издание на медийния фестивал Българската Европа. Събитието се организира от Сдружение Европейски пространства с подкрепата на представителството на Европейската комисия в България и в партньорство с Русенския университет. Програмата на Българската Европа е съсредоточена върху европейската интеграция на страната ни. В конкурсната програма и този път по традиция се включиха десетки публицистични предавания, репортажи и документални филми. За трета поредна година обаче, журито осъществи мониторинг на десетки телевизионни канали. Това дава една възможност за по-голяма обективност, защото поне журито следи цялостната телевизионна картина в страната, а не се съобразява само с това, което телевизиите или авторите са решили да изпратят. Нова онлайн платформа за разследваща журналистика беше представена днес по време на фестивала. Димитър Липовански е убеден, че именно новите технологии ще дадат възможности да се прави независима разследваща журналистика. Възможности всеки да постигне онова, което иска, ако материала му отговаря на критериите, разбира се, за журналистическо разследване. Фестивалът Българската Европа в Русе е единственият състезателен форум за телевизионна журналистика в България. Създаден преди 17 години, той има за цел да популяризира европейския път на България и неговото отражение в медиите. Ракът на белия дроб засяга в пъти по-често мъжете. Това показва статистика на заболеваемостта, представена на пресконференция в Русе по повод Световния ден за борба с рака на белия дроб. През 2014 година ранното откриване на рак на белия дроб достига 16%. Това е най-доброто ранно диагностициране до момента за град Русе. Ракът на белия дроб засяга в пъти по-често мъжете, а това се дължи на по-специфичен начин на живот. Работа в по-замърсена среда, както и вредни навици. През 2015 година показателят е вече 12%. Около 70% от диагностицираните болни с рак са трети-четвърти стадии, т.е. при тях се прилага лечение, но само един-двама от тях доживяват до петата година. Статистиката сочи, че от 2011 до 2016 година смъртността вследствие на заболяването в област Русе се е увеличила. От 93 на 100 000 души през 2011, броят на смъртните случаи за 2016 година е 159 на 100 000. Заболеваемостта за област Русе през миналата година възлиза на 139 души на 100 000, като най-младият пациент с заболяване на рак на белия дроб е на 31 години, подчерта доктор Кожухаров. 31 души са рано откритите, което е първи-втори стадий. 151 са късните, виждате каква огромна разлика. Това прави 17% рано открити. Това е с темп за покачване през годините. Тъй, че има нещо, което куца в цялата ранна диагностика при рака на белия дроб. Там, където са организираните хора, т.е. в колективи различни им се правят профилактични прегледи за нещо и се включи в пакета и рентгенова снимка на бял дроб, там ранната диагностика е по-голяма, отколкото при случайно отишъл на лекар, дали, пациент. Няма никаква скринингова и профилактична програма.
изтъкна доктор Кожухаров. През последните години се наблюдава повишаване на заболеваемостта и при жените. Ръстът е от 3 до 4 пъти през последните 5 години. Това не се дължи само на увеличения брой на пушачите, а има и друг канцерогенен фактор. При всички тумори има генетична предиспозиция. За около 15-20% няма така ясно изразена причина да са разболели, не са пушили, не са имали вредности. В много от случаите откриването на този вид рак става случайно. Ранната диагностика е от изключително значение за положителен резултат при лечението. Обикновено при проявяване на симптомите е вече късно. Премиерът Бойко Борисов представи потенциала на България за инвестиции и индустриално сътрудничество пред 12 американски компании. Те са част от търговска мисия, организирана от Американо-Централноевропейската бизнес асоциация от Вашингтон. Предприятията имат интерес да инвестират и да разширят дейностите си в България в областта на селското стопанство, фармацията, технологиите и хранително-вкусовия сектор. Пред ръководството на фирмите Борисов посочи, че правителството предприема ефективни мерки за подобряване на бизнес средата, облекчаване на административната тежест и намаляване на разходите на бизнеса. Председателят на Американо-Централно-Европейската бизнес асоциация Ерик Стюарт обясни, че те са фокусирани върху нарастващия потенциал и широките възможности за бизнес у нас. Министърът отбеляза още, че САЩ са важен стратегически партньор на България, както и че има възможности и интерес от американски капиталовложения в високотехнологични производства и в областта на индустриалното сътрудничество. И към международните новини от 9 ноември. Рекордните 12 тона кокаин бяха задържани в Колумбия. В същото време в Гърция лекарите се вдигнаха на национален протест. Следват подробностите, събрани в Хроника. Рекордните 12 тона кокаин са заловени в Колумбия. Това заяви президентът Хуан Мануел Сантос и уточни, че никога досега, откакто преди 40 години е започнала борбата срещу наркотрафика, не е било залавено толкова голямо количество. Стойността на задържаните 12 тона наркотик се изчислява на около 360 милиона долара. Той е собственост на най-голямата престъпна група в Колумбия, занимаваща се с наркотрафик, клан Дел Голфо. Кокаинът е лично притежание на водача на групата, Дейро Антонио Усуга, и той е най-издирваният човек в Колумбия. Наркотикът е бил заловен в район, в който традиционно се отглеждат банани, в щата Антиокия. Полицията в Колумбия обяви, че в операцията са участвали повече от 400 служители на Агенцията за борба с наркотрафика. С заловената пратка количеството на задържания кокаин за 2017 година става 362 тона и надхвърля заловените миналата година 317. Дипломатическите отношения между Сърбия и Украина се обтегнаха след изявление на украинския посланник в Белград Александър Александрович, което той заяви, че сръбски наемници действат на украинска територия в подкрепа на Руската федерация. Русия обучава сръбски наемници за избиването на украинци и използва сръбски екстремисти при опита за преврат в Черна гора и за стимулиране на сепаратизъм в Република Сръбска и в Босна и Херцеговина. Това изказване на украинския посланник в Белград буквално взриви отношенията между двете държави. Александрович добави още, че Владимир Путин въобще не е загрижен за съдбата на Сърбия, а просто я използва за създаване на хаос и предизвикване на нови войни на Балканите, включително и Македония. В продължение на 24 часа държавните болници в Гърция ще обслужват само спешни случаи. Протестната демонстрация ще се проведе пред парламента, а стачкуващите медици ще излязат пред всички болници. Лекарите коментират, че кризата в здравеопазването се задълбочава. След споразумение с кредиторите, правителството внесе в парламента за гласуване пълна промяна, както в заплащането на лекарите, така и в задължителните часове на труд. От лекарския синдикат обвиняват, че вместо да се попълнят местата за медици в държавните болници, се увеличават часовете за работа. Останете с нас в емисията, ще видите още. 365 000 лева за ремонт на учебни заведения в Велико Търново. Отоплението на дърва остава най-доброто за зимния сезон. Добрич ли влагат спестяванията си в банка, въпреки рекордно ниските лихви?
Официални данни на Българската народна банка, общият размер на влоговете у нас е внушителен – 64 милиарда лева. От тях 45 милиарда са депозитите на домакинствата. Към края на март тази година средният лихвен процент по срочните депозити до една година е паднал до 0,29% в сравнение с 0,77% за същия период на предходната година. Това са рекордно ниски лихви, а това прави депозитите на банките у нас далеч по-неатрактивни в сравнение с предходните години и би следвало спестяванията на българите под формата на влогове да намаляват. Проверихме какви са нагласите на добричлии. При тези ниски лихвени проценти на депозитите, държите ли средства в банките? Не големи. Но все пак имате. Имаме, които нали, са ни нужни за да оперираме с тях, нали, да работим. А защо ги държите в банка, при условие, че има други финансови продукти? Еми така съм решил. Не, така ме устроява просто, не, че не ми дава сигурност. Имате ли информация за други финансови продукти? Имам, да. Непрекъснато ми се обаждат и от други финансови институции с SMS-и и с нали, техните предложения и оферти, но не се интересувам. Ами само заплата им превеждат, после ги тегля проекти оттам веднага. А имате ли информация за други финансови продукти, които носят по-високи? Не, нямам. Аз не съм привърженик на лихвите, защото те са много ниски. Не си заслужава да държа в банка. Те са нашите средства много малко, ден за ден. Оказва се, че въпреки изключително ниската доходност на тези продукти, много добричлии все още предпочитат да пестят пари по този начин, вместо да ги инвестират в по-рискови финансови инструменти, гарантиращи по-голяма възвръщаемост. Двоен ръст в застраховането на имущество се наблюдава в България през последните 5 години. Въпреки това, процентът на сключените полици е пренебрежимо малък на фона на притежаваните недвижими имоти, коментират специалисти. Около 85% от българите живеят в собствени жилища. Едва 6% от тях обаче застраховат имуществото си. Това в частност се отнася и за област Добрич. Така, че за примерно 5 години обхвата на застраховките на домашно имущество се е вдигнал от 3 на 6%, което е чудесно, защото е двойно увеличение, но 6% остава пренебрежимо малко. Наред с пожарите, наводненията и природните бедствия, българите изключват застрахователните си полици и обезщетения срещу кражби и още нещо, на пръв поглед, необичайно. Това ми прави впечатление, че най-често допълнителното, което надграждат над основния риск, е точно кражба и примерно чупене на стъкла, което в началото на мен ми беше странно, но после всъщност разбрах, че това не е рядък риск при първи етажи на сгради. Като цяло най-ценното имущество на българина се остава колата, за която освен задължителната гражданска отговорност, над 90% от хората сключват и застраховка автокаско. Влечуги плъзнаха в единствения античен паметник в Добрич – Римската баня. Затова алармирахме преди месец. Днес археологическата находка е почистена до основи от общината. Само преди месец културният паметник беше заличен от отпадъци, храсти и дървета. Змии пълзят из него, оплакаха се живеещите наоколо. Римската баня вече е почистена от общинското предприятие устойчиви дейности и проекти. С течение на годините, с течение на времето, банята е занемарена и беше в много окаяно състояние. Много трудно, израстват се големи, много битови отпадъци. Около 10 тона са само битовите отпадъци, изнесени от историческия обект. Общината е разчистила и самосрутваща се къща на кръстовището на булевард Добруджа и улица Отец Паисий. Живееха клошари и всичко беше потънало в обрасло в тръни, дървета непочистени. Сега очакванията на минувачите са свързани с бъдещото предназначение на терена. И почистили добре, ама нещо да направят за града, все пак. По-добре да е градинка. Градинка, паркинзи, сигурно ще го направят пак си на зона и заплащане. Предпочитам да го направят градинка. Повече природа. 365 000 лева ще бъдат вложени в общо 10 образователни институции в Велико Търново. Те ще бъдат обновени със средства от Европа в рамките на действието на оперативна програма Региони в растеж 2014-2020 година. В рамките на проекта ще се модернизират и 4-те професионални гимназии в Старата столица, които са на държавно финансиране.
Близо 9 милиона лева ще бъдат инвестирани в модернизация на три общински училища – Георги Раковски, спортно училище и Владимир Комаров, както и на три детски градини – Рада Войвода, Ален Мак и Пролет. Проектът на община Велико Търново е част от интегрирания план за градско развитие, а средствата ще бъдат осигурени по мерките за обновяване на образователната инфраструктура. Ще бъдат реализирани групи от дейности, обобщени в три направления – постигане на енергийна ефективност, подобряване на базите на училищата и детските градини, чрез конструктивно укрепване, основни външни и вътрешни ремонти, обзавеждане, осигуряване на достъпна среда на сградите и изграждане на инсталации с възобновяеми енергийни източници. Модернизирани ще бъдат и четирите професионални гимназии в Старата столица, които са на държавно финансиране. Средствата също ще бъдат осигурени по оперативната програма Региони в растеж, но бенефициент е Образователното министерство. 15% са от общината финансирането, останалата част 75% са от екофонда. Включено е газифициране на кухнята майка с подмяна на всички електроуреди с газови. Общо 624 милиона лева по оперативната програма ще бъдат вложени в модернизация на 416 образователни средища в цяла България. 350 милиона лева от тях представляват финансов ресурс за реализация на проектите за образователна инфраструктура на 39-те общини, които са бенефициенти на оперативна програма Региони в растеж. Варненецът Огнян Георгиев представи своята изложба «Морски срещи в Търговище». Тя включва 50 сюжета, които докосват ценителите на пейзажите. Огнян Георгиев е разрушител по професия, но художник по призвание и авантюрист по душа. Почти самоук, той се увлича по старите руски майстори. Аз може би нямам вътрешния усет за модернистично изкуство. За мен е реализма е силата и едра маска, чувствена маска и да усещаш вълната, да усещаш вятъра, да усещаш листата, нали, топлия ветрец между дъбовете, да усетиш. Това е пейзажа. Като варненец, Огнян е свързан неразривно с морето. За да го усети по-близко, художникът използва и едно от другите си хобита – плаване с каяк. С него той тръгва по водата, за да намери необичайна гледна точка. Морето трябва да го усетиш в най-различни ситуации – в бурен вятър, в спокойна вода, в това. Всяка една ситуация, нали, различна като вятър, като залив, като израз, това е различен начин на материята, усещане. Как ще третираш вече на платното, хората ще кажат. Освен че рисува картини, Огнян изработва и рамките за произведенията си, така те добиват истински завършен вид. Повишиха се цените на дървата за огрев във Великотърновския регион. Въпреки модерните методи на отопление, в зимните студове жителите на Старата столица предпочитат да се отопляват на дърва, категоричен е търновски търговец. С настъпването на зимата се засилва и търсенето на твърдо гориво, въпреки че тази година цената му се увеличила с между 10 и 15 лева. Между 65 и 80 лева за кубически метър се предлагат дървата за огрев в Велико Търново, като цената зависи от това дали клиентът ги предпочита нарязани и нацепени. В града общо взето няма удобства много за рязани, цепени измежду боковите и така нататък. Предпочитат нарязани, нацепени да си ги приберат набързи и да е по-удобно. Много от хората се подсигуряват за зимния сезон още през пролета и лятото. Всяка година обаче има и такива, които се сещат в последния момент, а търсенето се усилва и в големите студове. На пазара се предлагат бук, дъб, габър и акация. Според мен габър е най-добър за отопление. Ами, това е дърво, което гори, винаги дава хубава калория, сурово, сухо, винаги гори. Когато и да го вземиш, няма да сбъркаш. Ами, според печките, според начина на палене, дали са в тях цял ден да запалят, дали искат вечерта да се форсира набързо да се стопли. Всичко е според обстоятелствата на хората. Търговците съветват да се внимава дали дървата за огрев са изсъхнали добре. Освен, че сухите дърва излизат по-ефтино, те отделят и по-малко прахови частици. Община Шумен има готовност за справяне с предстоящата зима. Това докладваха членовете на Общинския щаб за защита при бедствия и аварии. По време на заседанието бяха представени и някои от наболелите въпроси, свързани с усложнената зимна обстановка. Аз също ви благодаря
По време на заседанието на щаба за изпълнение на плана за защита при бедствия, кметът на Шумен Любомир Христов предупреди, че ще се търси персонална отговорност, ако някой бъде изненадан от зимата. Той посочи още, че при тежки зимни условия приоритетно ще се работи по осигуряването на достъп до учебни и лечебни заведения. Това е основното, което трябва да направим. На първо място да осигуриме тези учреждения и в последствие да започнем да прокарваме пътища, ако действително падне голяма зима, към работните места на живущите в град Шумен. Кметът на село Царевброд Стефан Живков призова за по-добрата комуникация между областно пътно управление и кметовете. Областно пътно, когато затварят Макашкия проход, така наречен, знаете там каква е ситуацията, поне да уведомяват или да дигнат един телефон и да кажат: господин кмет, затваряме от тази страна на кръговото, за да мога аз оттатъка да затворя. Получава се, че миналата година някой си нарина една пряспа с някак на пътя тук на кръговото, да не влизат, а хора, които влизат от Царевброд, от Велено, от Златна Нива, автомобили, отиват до там, блокират се, няма място за обръщане и стана мазал. Кметът на Велино Димитър Димитров поиска да се обърне внимание на захранването с електричество. Миналата година село Велино беше най-критична ситуацията. Не значи, че като е пуснато средно напрежение и са захранени травопостовите, а селото е тъмно, че селото е захранено. Според хидрометеорологичната обсерватория в Шумен се очаква идващата зима да е мека и сравнително топла. Така се разделяме. Повече новини вижте на сайта ни tvn.bg. От мен Николай Ангелов, приятна вечер. Останете с програмата на TVN.